дето да разбират нещо, да се вика експерт. Ама то няма значение. Аз не искам да има експерти. What the fuck? Ако някой си мисли, че експертите подобряват качеството на политиката, това е булшит. Затова никога не се е случва. Никога не е. Добре, се опуснал да се да събират хора. Глупости. Айде, сумо, пак да си говорим същите глупости, просто докато се събират хората. Е, за други неща сме тук. Нали, докато го постна, решернам. Той стоян говори по телефона, anyway. Не сме чукнали и 30. Така че сме още в свободна... Вчера дрънкахме за биткоини. Така, е, поне да говорим. Е, да. Какво ще има за българска политика? Се дрънка, идат избори. Неприятна тема, разбираш, според мен ще, верно, така, ще отблъсне хората. Винаги ще отблъсне хората от стрима. Винаги е неприятна тема това. Полове почват да ни налазват група, такова групите, предполагам, че го виждате вече. Виждам. Партийна агитация почва да се просмуква така по различни места. Ще трябва да фащаме метлата. Аз нощи колко вилъри е имало като цяло на това? С нощи имаш 95 човека на стрима и тук имаш се около 30 от членовете. Ето ме. Митинга. Ето ме. Живо сме вече, събираме хора, пускам го добре. По групи и по... Добре, чакай да си направя пак представенето. Чатове, матове и неща, така че ако искаш лека по лека. Да, само да такова, да не без намеря информацията. Та-та-та... Събираме хората, казваш. Ами да, започва да се... Така, само си намира това. Да не объркам нещо по важната информация за нещата. Е. Тук ми звъннаха тъкмо да разискваме казуса с фондация Конрад Аденауер. Тяхната нападение срещу свободното слово. Охо. Да. Така, ами, ако всички сме готови, аз вече също съм готов. Стефан, виждам, че почна да тренира нещо в тях. Чакай само да питам дали се чува, ще има ли запис на събитието. Ще има. Значи ни чува или не чува. Чуваме ли се добре? Така. Ами, ако кажеш да чува, мога да почвам. Конрад Аденауер, Штифтунг. Почваме, да. Добре. Здравейте на всички. Аз съм Стоян Панчев и вие сте с втория ден на дните на австрийската школа, икономическа школа. Някои от вас, публиката, помнят, че това е наше събитие, което провеждахме преди няколко години, докато все още имаше събитие на живо. Така, тогава целта ни беше да разпространяваме, интереса към тази икономическа школа, да дискутираме важни мислители и представители на това училище в икономиката. И след краткосрочна пауза се завръщаме отново към темата. Повод тази година ни е рождения ден и кончината и дата на кончината на Карл Менгер, който е бащата на австрийската икономическа школа. Вчера Георги Вулджев, главен редактор на екип, представи една много интересна презентация за Менгер, за неговите идеи, за неговата идейна биография, ако искате. Имаме го това видео, нали така, Тичко, имаме го видеото вече записано, може да го гледате. Днес продължаваме с Стефан Бояджиев, който енциклопедист, по образование юрист, историк, по занимания по-скоро в сферата на IT-технологиите и на програмирането с Python. Това е сериозен overstatement, нека така го кажем. Да, сериозно. Не, в крайна сметка. Все още. Майстор на Python в движение, но така ли, че изключителен познавач на Хаек, поне за българските условия. Това вече е моя оценка, няма какво да правиш физиономи.
Днес той ще ни говори очевидно за Фридрих фон Хайек, единствения Нобел лауреат сред австрийската школа. Утре продължаваме, утре имаме също събитие, където гостът ни е легендарният професор Неновски, така че препоръчвам ви не само днес да присъствате, но и утре да се включите за неговата презентация. И в петък ще направим нещо по-разчупено. Ще направим един разговор между панелистите през седмицата. Георги Вуджиев, Стефан Вуджиев, професор Неновски, плюс професор Пенчо Пенчев, който е любимец на публиката, поне на нашата публика, и който също ще участва в един такъв по-освободен, по-фрифлоу разговор за австрийската школа. Така или иначе, това ни е плана за седмицата. Давам така възможност на Стефан да започне, да си пусне презентацията и така приятно прекарване на всички в публиката. Стояне, благодаря ти все пак за хубавите думи. Презентация не съм приготвил, защото докато я правих, осъзнах, че не съм правил сега презентация на историческа тема. Ако беше малко по-техническа, икономическа или юридическа, там по-лесно, но така или иначе. Благодаря за гласуваното доверие, наистина надявам се да го оправдая. Вчера Георги говори за икономика. Аз смятам днес малко да сменя малко темпото. Съзнавам, че наименуванието на това събитие е дни на австрийската икономическа школа. Но пък аз съм убеден в чисто интердисциплинарният характер, който има самата школа. И Хайек има едно такова също и юридическо наследство оставя след себе си, което смятам да адресирам днеска. Ще започна с това популярно есе, което Хайек пише. Всички го знаеме, където той се обяснява в 12 страници защо не е консерватор. От така или иначе, в един момент в това есе той стига до момента, в който трябва да си лепне някакъв етикет. Какво е? И споменава, че не може да бъде либерал, защото самият термин означава точно обратното на това, което означавало през 19 век. И, също така казва, да, най-вероятно съм либертарианец, но самият термин нещо не му харесва. Изглежда му малко нали, като заместител. Затова решава и избира изключително оригиналното, че от старите виги. С акцент върху стари. И сега въпросът е, кои са тия стари виги. Това са Тренчард и Гордън, които в началото на 18 век пишат едни 144 такива много яростни публикации, с кои, като използват псевдонима Катон. И тези публикации са една доста унищожителна критика срещу британския вече управленски елит. И тези есета биват събрани под заглавието Писмата на Катон. Която книга заема нали, едно такова доста специално място в да го наречем либертарианския пантеон. Те повлияват също така и на американските комунисти, които по един своеобразен начин също са стари виги и осъществяват по-славната революция по думите на Лорд Актън. Какви са принципите, които отстояват тези стари виги в началото на 17 век? Стюардите поемат английския престол и се въоръжават доста по-смело с една доста така изкуствена идея, тази за divine rights, за божествената претенция, за това, че един монарх и с неговата воля може да стои над правото. И може да го определя. По този начин той стюардите ескалират техните опоненти, и доста условно ще ги наречем парламента, те са концентрирани около парламента, които казват, окей, ще ширяме по този начин играта, ние пък имаме много по-голямо основание, имаме много по-голяма легитимност, ние да сме тези, които ще стоим над правото. Съществува една трета, една умерена фракция, според която Магна Харта е такова приятелче или другар, че да го наречем, което не признава суверен, нито монарх, нито парламент. Каквито са думите на Едуард Колк. Любопитното е, че по чисто партийна линия, ще използвам този анахронизъм за времето, немалко от тези умерени са монархисти, които обаче се противопоставят на едно неограничено управление. Или иначе казано, те признават, че никой човек не стои
над краля и той няма равен на себе си, но в рамките на управлението, да говърнат или както ви казвам Брактън, губернакума. Но над него стои правът, което той не може самоволно или еднолично да накърнява, да накърнява живота, свободите и собствеността на своите поданици. Така или иначе от историята знаем, че в крайна сметка войната е спечелена от парламента и с реализирането на малко славната революция не бива допуснато едно неограничено управление по подобие на Франция. Но също така не е допуснато и утвърждаването на една абсолютно тотална бюрокрация, пак както в Франция. И това става с процесът на премахването на звездната камера. За това говорят редица автори, начало с Алберт Брандайси, Дейвид Хюм, Мейтленд и Чарлз Ейч Маккоен. Но също така тези революционери, славни революционери, по-малко славни революционери, имат един много голям провал. И това е, че те не се възоръжават от тази военновременна доктрина, че те стоят над правото. Монархът остава с определени, запазва си определени прерогативи, но започва новата конституция да се развива една идея, а на практика, че при която включително тези прерогативи преминават към парламента под формата на конституционни конвенции. Защото те реално контролират министрите. И точно тук започва критиката на старите Виги Тренчард и Гордън, а позицията на американските комунисти е, че те никога не са давали своето съгласие парламента да притежава подобна власт над тях. Тоест, американската революция е едно логично продължение на славната революция. И по своя характер те искат една своеобразна средновековна реставрация, едно възстановяване на средновековните свободи. Всички знаем този принцип no taxation without representation. Той бил установен на 1215 година, знаем конфликта между монарха и бароните. Тогава монархът е този, който налага данъците. И парламентът трябва да даде, и бароните трябва да дадат своето съгласие. Но какво се случва? Предположение е, че парламентът всъщност вече е суверена и той налага данъци. Това се случва 1660 година, даже 20 години там. Близо години преди самата славна революция да се случи. Един вид този принцип ефективно не ги защитава. Също така знаем популярния Stamp Act, който налага парламента на американските комуни. В него също така се ограничава правото на американските комунисти да се явят пред жюри, пред съдебно жюри, да бъдат свидетели с жюри. Само това на нас скоро, защото пропуснах да спомена. Самата звездна камера също заседава без жюри, което бива премахната в процеса на гражданските войни и налагането на парламента налага своята доминация. Съвсем накратко, това са старите види и по думите на Лорд Актън, новите види и още по-специално техните лидери напълно заслужават, нали, лошата си слава. Като това наистина не е единственият случай, в който Хайек подхожда малко екстравагантно, да го наречеме, и използва наименования, названия, технически термини. По един не много общоприят начин, той си води, нали, тази езиково-фонетична война с пълни сили и с тази лекция, която ще изложа днеска. Съдявам, нали, ще се опитам да представя най-малка част от интелектуалното наследство, от което той се ползва, нали, както е го доразвива, и ще го свържа с актуални теми, които си обсъждаме всеки ден в различните канали. Като ще извадя само пред скоба някои от имената, някои са познати, други не чак толкова. Става дума за Лорд Актън, Алекси Дютъфил, Бенджамин Констант, Дейвид Хюм, Алберт Брандайс, Едвард Корвин, Чарлз Ейч Маккоен, Ен Джей Виле и още неколко сина. От първата ми точка, разбира се, като сочи заглавието на лекцията,
е най-популярната книга на Хайек, която е и не само на Хайек, но може би най-популярната либертарианска книга за 20, може би даже и за 21 век, с оглед на цифрите, с които разполагаме, Пътят към родството. А тя Хайек я пише по време на Втората световна война, когато той е в Кембридж, публикува я 1944 година. И абсолютен хит, още в момента на издаването на книгата, абсолютен хит в Великобритания, хит е на европейския континент, включително на фронта, включително сред немските войници в Штатите. Тя била издадена от издателството на Чикагския университет през 1945 година, следващата година, които се надяват да продадат в най-добрия случай нещо между 600 и 900 екземпляра. В крайна сметка те продават 350 000. Това гръмва вниманието на Reader's Digest, популярното месечно издание, което е с доста такъв антиляв уклон към онзи момент. И те решават да издадат една кратка версия на Пътят към робството, която я съставя Макс Исман. Има доста също интересна личност. През 21 век ми попада сравнително скоро информацията, че Клен Бек в своето предаване през 2010 година споменава тази книга, там прави даже я разглежда, посвещава може би повече от едно предаване. И само в Амазон биват регистрирани 250 000 продадени копия. Знаеме на сайта на небезизвестния Лондонски институт, Института за икономически афери. Има тази кратка версия на Reader's Digest, която за 2004, 2005, 2006 години знаеме, че има по 40 плюс хиляди свалени на година. Отделно, нали, както през 20 век и особено в източния блок, сами издадите, само можем да гадаваме какви са цифрите. Отделно не помага факта, че книгата е издадена още по време на Втората световна война и хартията е изключително ограничена. Има си там също има ни доста интересни истории в тази връзка, а книгата става популярна като книгата, която никой няма достъп до нея. Интересна е реакцията на известни публични личности, особено в Великобритания. Аз само ще ги отбележа, ще ги маркирам. Ще се опитам да подкараме такъв да провокирам определен интерес и после дискусията можем да обсъждаме, защото ако се опитаме да разгледаме всички исторически сюжетни линии, защото не може и цялата лекция, ще започна само с Уинстън Чърчил. Изборите от 1945 година няма как да бъдат разказани без да бъде спомената книгата Пътят към родството и името на фон Хайек. Той е изключително влизал в такива сериозни скандали, както с братиците си, така и с съпругата си. Във връзка с стратегията, която той избира за тези избори, за една фронтална атака срещу социализма, прочетата му негова гестапо реч, която е един от най-големите флопове на Чърчил. Тогава, нали, печелят, това е най-голямата победа за това, до този момент на лейбористите, начало с Клемент Татли и Харолд Ласки, който е председател на партия, Татли е лидерът. Та, Ласки също е и колега на Хайек в Лондонското училище по икономика, доста интересен образ. Друга интересна реакция на Джон Кейнс, Лорд Кейнс, любимият на всички, Лорд Кейнс, който прочита книгата, докато пътува през Атлантическия океан, на път за Бретонската конференция, която е той начало на британската мисия. Тази Бретонска конференция, която установява след военният паричен ред, там се установени Международния валутен фонд и Световната банка и си има определени последици до ден днешен. На тази конференция интересното, че той е рано до рано заедно на начало на британската мисия с Лайнъл Робинс. Той е такъв голям английски икономист, който има доста сериозен такъв австрийски уклон и той е човека, който води Хайек в началото на 30-те години в Лондонското училище по икономика. Но когато започва да работи за държавата, се по-кейнсианства,
сериозно. И там Хайк развива една много интересна теория за икономистите, които започват да работят за държавата. Друга интересна реакция е Маргарет Тачер, която е, нали, там, да, по-скоро сюжетна линия, която да се проследи. Е Маргарет Тачер, която е 19 годишна студентка към този момент. И пътят към робството е първи достъп с творчеството на Хайк. Реакцията на фабианците около Лондонското училище по икономика, това не си има точно такива ни фабиански корени. Начало на това училище и директор по времето на Хайк е небезизвестният социален реформатор Уилям Беверидж. Мисля, всички студенти по право, икономика, политология и история знаят кой е Уилям Беверидж. Той е праотеца на NHS и на The Welfare State. И не само с неговият прочит доклада на Беверидж, и то не само в Великобритания. Там има доста интересни истории, доста така пиперливи истории, да ги разказва Хайк в своите автобиографични интервюта. Той, те са били, са имали такъв доста сериозен конфликт. Доста сериозен конфликт. Моята любима история е как Хайк и Лайнъл Робинс точно успяват да предотвратят превземането на Лондонското училище по икономика от Франкфуртската школа. Смисъл, много забавна история, между другото. Също така, ако споменах, че Харолд Ласкин е колега на Хайк в това училище, и той също е доста интересен образ. Той 70 от лейбърските депутати, които влизат в парламент 45-та година, са негови студенти, отделно в Африка, в Близкия, Средния изток, да ги наричават държавниците. От тези региони също са получили образованието си под Харолд Ласки. Интересна тривия е именно той е вдъхновението в кавички на Айн Ранд, когато тя пише своя роман Изворът, да състави този образ на Турхи. Там също има доста интересни истории, особено защо лейбъристите разкарват Ласки. Нали, официалната версия, че е станал марксист, версията на Хайк е малко по-различна, защо са го разкарали. Други интересни реакции са, да кажем, на Джордж Оруел, който публикува, след една година публикува Фермата, 5 години по-късно публикува 1984-та. Интересна е реакцията също така и на Исая Берлин, който има дипломатическа мисия в Вашингтон по това време. Споменах вече за Макс Истман, който е такъв социалист, вярва в социалистическата революция, Skin in the Game, в началото на 20-те години отива да живее в Съветския съюз и общи линии много бързо си променя мнението за нещата. Мира доста илюзии в доста илюзии в Лейбовин. С това те приключат краткото представяне на книгата Пътят към робството. Споменах, че това ще бъде отправната точка. Мислех си да започна с темата за безусловният за базов доход или универсалният базов доход, защото обикновено, нали, Хайк е един от либертарианците, които бива посочван, че той го подкрепя, но може би ще го пропусна и ще продължа с следващата следващата тема, която съм подготвил. Паднах на едно интервю на Дейвид Фриман. Знаете, Дейвид Фриман беше на последната либертарианска конференция, keynote speaker в София, наживо. В това интервю той бива запитан напълно разбираемо в книгата си, известната негова книга, неговия Magnus Opus, The Machinery of Freedom. Най-естествено е, той посвещава на баща си Милтън Фридман. Но също така я посвещава и на Хайк. И го питат защо. Той признава, че не е много добре запознат с неговото творчество, но е изключително благодарен,
че му хайп му помага да разбере едно изключително важно разграничение на два основни типа правила. Едните са всеобщи, абстрактни и справедливи, другите са конкретни и организационно-административни. Аз съм напълно съгласен с значението, което Дейвид Фридман отдава на това разграничение и смятам, че е напълно невъзможно да бъдат разбрани повече от повърхностно голяма част от идеята на Харик без познаване на тези два типа правила. Ще опитам да ги представя съвсем накратко. Правилно ми е ясно, че както в икономиката, нали, всички са много ентусиазирани за макроекономика и не чак толкова за микроекономиката, по същия начин е в правото, където всички искат да говорят за теория на държавата, не чак толкова за теория на правото и правните норми и правилата на миниатюрно ниво. Та първият тип правила са много близки до една от първите дефиниции, които всеки студент по право учи. Затова ще го използвам като правна точка, нали? Правни норми, все още абстрактни правила за поведение, адресирани към неоправилен кръг правни субекти. Тези все още справедливи правила, не преследват конкретна цел или конкретни нужди. Функцията им е да се ползват от различните индивиди в преследване на собствените им разнообразни цели. Рамките им са толкова общи и абстрактни, че позволяват голямо разнообразие от индивидуално поведение. Притежават неопределен срок на действие и в този смисъл много висока степен на стабилност. Така че ние няма как да знаем по какъв точно начин те биха съдействали на кои лица. Почти могат да бъдат описани като инструмент на производството, както казва Харик, нали, в производството в чисто стопански смисъл, не в юридически смисъл, защото те подпомагат предвидимостта на поведението на хората, с които ние всички си взаимодействаме всеки ден. Ако отделните индивиди искат да притежават свободата да се ползват съзнанието, опитите и своите материални ресурси, то на същото основание би следвало и всяка форма на управление и самоуправление също да се подчинява на тези всеобщо справедливи правила за поведение. Тоест необходимо е поведението на държавните власти да бъде предвидимо. Как по абсолютно същия начин, както са необходими за отделните индивиди. И от това следва изцяло тяхната легитимност на държавните власти. Съвсем накратко това е дефиницията или поне класическата дефиниция за управление на правото, върховенство на правото, the rule of law, рехштат, правова държава. Правото на собственост, свободата на договаряне и изпълнение на поетите задължения са в основата на спонтанния ред в обществото. Или поне в рамките на цивилизацията, такава каквато я познаваме. С едно изречение, това са принципи с много висока степен на непосредствена приложимост. Вторите правила, организационните правила, от своя страна са създадени за постигане на конкретни цели. За обслужване на нареждане на нещо да се направи, да се постигнат определени резултати. Както и за създаването на различни органи и комитети, чрез които едно управление или самоуправление да действа по реализирането на даден план и задачи. Значи аз предлагам да се абстрахираме от познатата ни корпоративна бюрокрация, държавна бюрокрация. Тези правила ще бъдат използвани от спортни клубове, ловни дружинки, квартална стража, доброволни пожарни отряди, изобщо всякакъв род инициативни комитети, за да осъществяват дейност. Тези правила, организационно-административните, установяват иерархия, която определя отговорността и оперативната самостоятелност или обвързаната компетентност на различните органи. Това е вярно включително за организации, независимо от частни или държавни, чиято единствена функция е реализирането на първите правила, всеобщите справедливи правила за поведение. Организационните правила по своя характер няма как да бъдат справедливи, а повече или по-малко ефективни с оглед на преследваните цели и резултати. Бидейки доста по-конкретни, адресатите и техните интереси могат да бъдат идентифицирани. В българското издание, между другото, на
на пътят към робството, което между другото е на Reader's Digest, кратка версия. Уводът е направен от професора Николай Неновски, който ще ви говори утре. Той има една много хубава синтезирана бележка под линията, където посочва, че представителите на публичния избор, Public Choice колата, че те смятат конституционните правила, че конституционните правила са нужни за ограничаване на специалните и груповите интереси. Докато Хайек смята за необходими още по-широки правила, които не се извеждат от интереса, а от проблема за знанието. Подмяната на общите и справедливи правила, т.е. първият тип правила са с организационно, вторият тип правила, колкото и да е голямо изкушението с оглед на експедитивност и краткосрочни ползи, не бива да се допуска, защото това води само единствено до загуба на свобода. За съжаление, това е до най-малка степен историята на държавата в модерната епоха. Разбира се, съществуват и насрещни и напречни течения и процеси, като разбира се законовият и конституционен на съдебен контрол. За който между другото има доста интересен дебат между Хайек и Бруно Леони, но Бруно Леони, който също така е известен представител на може би спомена да кажем на австрийската школа, той е юрист, практикуващ адвокат, който Хайек и Мизес, между другото, го обръщат. Той е такъв доста върл комунист, но те успяват да го обърнат, но той умира, за съжаление, прекалено рано. И този дебат в по-голяма дълбочина така и не се случва. Да. Разбира се, за политическите философии, за аполитиците, може би изглежда доста утопично държавните власти да се подчинят наравно с всички нас, с всички останали правни субекти, да ни питим в всеобщи и абстрактни правила за поведение. Но какво друго, ако не точно такива правила, е един валутен борд, на който са привърженици австрийците. Те са точно такива широко скорени правила. В крайна сметка те ни дават много по-голяма степен на предвидимост и сигурност в преследването на собствените ни цели и индивидуалното планиране. Т.е. индивидуалното планиране е възможно. Отколкото това постоянно да гадаем какво е в главите на централните банкери и на политиците, които осъществяват една дискреционна политика. Постоянно, нали, трябва да се чудим, да се превърнем в едни политически Касандро и да гадаем в какво настроението ще се събуди днес, утре и другата седмица, колко дълго ще остане на власт дадено правителство, каква ще бъде конфигурацията на следващото управляващо мнозинство и техните монетарни и фискални политики. Несигурността е осъзнавана дори в краткосрочен план, а една ипотека в наши дни се изплаща десетилетия, като, нали, отваря една скоба, нали, изкривяванията, които съществуват на пазара. И защо са толкова високи цените на недвижимите имоти, не е съвсем отделно теми, защо е необходимо на ипотека да се изплаща толкова дълго време. Та по този начин, нали, индивидуалното планиране е силно, силно ограничено. Разбира се, алтернативата е няколко изречения, правила, имаме закона за Българска народна банка, знаем там, ако беше глава 5-та, от 28 до 30 текст нататък. Валутния борд. Непосредственият ни опит от последните 25 години. Имам някакво много хубави примери, които много си ги обичам. Това стана въпрос за дискреционна политика на централни банки. Ще спомена само няколко. Жан-Клод Трише беше гуверньор на Европейска централна банка преди Марио Драги. Той е известен с неговите трише моменти, в които на два пъти, в време на криза, нали, когато свърши предишният бизнес цикъл, той всички очакваха той да свали лихвените проценти. И това, което той направи, е да ги вдигне изненадващо и си предизвика съответните трусове.
За Марио Драги знаем прочитателна реплика от Every Takes, която 10 години разсъждаваме какво точно означават тези думи и какво точно ще направи Европейската централна банка, ако нещата тръгнат наистина на зле. Знаем за Forward Guidance на централните банки, които нали, те всяка седмица излизат. Централни банкери и своят прочит на актуалната икономическа ситуация и се опитват да загатват какви политики те ще направят евентуално и се опитват по този начин да влияят върху домакинствата. Има една любима история, която е за, както му наричам, японския Питър Пан Корола. Той те се опитва да използва една такава метафора, т.е. Точно тези речи на централните банкери са пълни с всякакви невъобразими метафори, фрази и икономическите анализатори. Изобщо в сферата на финансите и на икономиката следят икономическите календари, кой кога ще говори, колко пъти е използвал дадена дума в своята реч, какво това означава. Просто не е сериозно. Просто не е сериозно. Един друг пример с министър-председателят на Индия, Нарендра Моди, който през 2016 година, буквално днеска за утре или днеска за днеска, отмени двата най-популярни номинала – банкноти. В Индия това пострадаха най-уязвимите социални групи, най-бедните. И ефективно Моди остави една седма от световното население без кеш. Примерно също така за предизвикана хиперинфлация в Иран от американските президенти с налагане на финансови санкции, от това страдат гражданите в Иран. Има примера с Турция, който е доста близък до нас. И да, в смисъл, както казах, алтернативата е широко скорени правила, които ни дават наистина много голяма свобода на индивидуално поведение. И в този контекст само отбелязвам, нали, това е част от либертарианския дискурс, че има някакъв конфликт между правото и свободата, което Хайек се опитва в неговото творчество, цялото творчество, което адресира юридическа тематика, се опитва да докаже точно обратното. Следващата тема, която съм избрал, е за федерализма. И когато някой като споменеме федерализъм, си представяме образа на Гай Върков Стат и централизацията на Европейският съюз. И но по подобие на либерализма, с която споменах в началото, с която Хайек иска да се определи като либерал през 20 век, думата федерализъм също означава точно обратното на това, което е означавало дори през 20 век, а именно процес на децентрализация и слабо правителство. В юридическата литература обаче той е запазил това си значение, дори до ден днешен. Там имат една диаграма, която в дясната част е обозначена като центробежни сили, децентрализация и сепаратизъм. И там са разположени формите на устройство, конфедерация, федерация, международен ред с федеративни и конфедеративни елементи. Между другото, по отношение дори в лявата част на тази диаграма, където се номират унитарните държави, се наблюдават такива процеси, включително на последния век. Районизирането в Италия, автономните области в Испания, административната децентрализация в Франция, деволюцията в Великобритания. Тя е политика на лейбъристите, начало на Тони Блер. Това е една основна част от тяхната програма, когато идват на власт.
средата на 90-те години на миналия век. И Тони Блер обичат да... Тони Блер има един много такъв интересен цитат, който обичат да го споменават в неговата автобиография, където той казва, че тия процеси много лесно започнат и много лесно може да бъде изпуснат контрол върху тях. И също така давам за пример, Румъния е също унитарна държава, но те имат една така много твърда норма в тяхната конституция, много трудно променима, променим текст, според който забранява федерализирането на Румъния, защото се страхуват от сепаратизъм. А в пътят към робството има една статия, също така една статия пише Хайек, която е икономически положение на федерализма, той пише през 1937 година. Той разглежда точно и предлага, ще използвам съвременния термин от правната литература, международен ред с федеративни или конфедеративни характеристики. Той дебело подчертава, че голямата концентрация на власт, която е характерна за модерните държави, няма начин да произведе или да създаде справедлив или свободен международен ред. Независимо, че държавите членки или на национално ниво, те се разделят с част от своят суверенитет, фока нагоре, по вертикалата, това може да доведе само до създаване на супердържава, с още по-голяма концентрация на власт и още по-бюрократизация. Затова според него движението би следвало да бъде надолу по вертикалата. Функциите на държавата да бъдат прехвърлени на локално ниво, на местно ниво. Но, както посочва Алекси Дю Токвил, той използва един такъв термин административна децентрализация, това не означава централната власт да има местни представители. Тоест, централната власт пуска една заповед и надолу всичко се изпълнява. Ами на локално, на местно ниво да съществува самоорганизиране, да съществуват собствени органи, с които каквото и да съществува нагоре по вертикалата като организация, то да търси начин на взаимодействие, на кооперация. И то това е основната характеристика на принципа за разделението на властите. Това е един от основните checks and balances. Това, между другото, бе доста ясно личи в процесите на районизация в Италия, където съществуват успорено такива управленски структури и се мъчат по всякакъв начин да измислят някакъв shared rule, който обаче все така и така не се реализира. Появяват се местни локални политици, които започват да си отстояват местните интереси. Има една така доста сериозна намеса на италиански конституционен съд, който трябва да го играе арбитър и да намери работещи механизми и все не успява да ги намери. Освен това, един подобен ред, който предлага Хайек, е и своеобразен тест за наличието на свобода. На теория и на практика, според него, не би следвало да е възможно да се проактивно законотвори на федерално ниво, най-високото ниво на национално ниво, поради наличието на многообразни интереси, които ще се противопоставят един на други. Ако това все пак се случи, то това е доказателство, че едно младсинство, някаква олигархична фракция, успява да установи контрол, да представи собствените си интереси като общи с цялата общност. Федеративният режим е останал само като иллюзия или параван. Ако подобно законодателство бъде прието на национално ниво, на ниво от държава членка, то още по-очевидно би било вреда на останалите партньори в подобен съюз. Тоест, тестът е да не можем да удържим на стремежа проактивно и позитивно да регулираме отношенията. Тук ще припомня само с едно изречение с това, което започнах, именно за английската славна революция. Тя предотвратява неограниченото управление на монархи и бюрокрация, но оставя тази власт на парламента,
американската, която е нейно логическо продължение, отнема властта на парламента и я дава на друга институция, на съда, или поне това е популярният прочит. Нали, това е една от основните критики в либертарианския дискурс, защото се прехвърля топката от един властови център на друг властови център. Но фреймърите, създателите на американската конституция обаче, искат да защитят индивида. Затова и самата конституция, и това е великият експеримент, е пряко приложимо право. Затова и си говорим за първа поправка, втора поправка, те на първите 10 поправки са били за правата, но това са индивидуални права. Те са защитими пред съда, то не само пред Върховния съд, но всеки съд може да обяви даден акт или поведение за противоконституционно. Нали, понеже си говорим обикновено за гражданска активност, цената да имаш република, а не демокрация, е една подобна юриспруденциализация на всички спорове. Индивидът, като отиде пред съдията да отстоява своя индивидуален суверенитет, той не го прави само пред съдията, той го прави пред съдебното жури. В Америка журито, този орган е малко, може би, позабравен в модерният, съвременният либертариански дискурс, но не е от наследство, от което се ползват, интелектуалното наследство, което се ползва както Хайек, така и някои други представители на австрийската школа. В щатите знаем как е уредено журито, то се произнася по въпроса за вината, по отношение на тези дела, които са във връзка с Tort Law и за punitive damages, но в Европа, която е шофенската система, ще го кажа само веднъж, че не го провери дали беше точно така, е още по-интересно уредено, защото съдебните заседатели, заедно с съдията, образуват един орган. И те, ако решат, могат да наложат своето мнение на съдията. Нищо, че не са, най-вероятно не са професионални юристи. И творчеството на Алекси Ди Токвил, той отделя много специално внимание на журито, на съдебните заседатели. Но има един друг доста интересен автор, който пише една чудесна, не особено голяма книжка, която е посвещава точно на тази тематика. И това е Лисандър Спулнър, който, сега разбира се, неговата книга, не може да се чете буквално. Той иска не просто средновековна реставрация, но той иска да се отиде още доста по назад. Но книгата е изключително много хубаво написана. Той е юрист по образование, практикуващ адвокат, изключително еродиран. И аз лично не бих променил дори едно изречение. Вижте, че на някои места може ми вече прекалява. Аз лично не бих променил дори едно изречение в тази книга. Между другото, това са все теми, именно всеки съд да може да обяви даден акт на държавните власти за противоконституционен. Нали, тук ние си имаме по нашата конституция един малко по-такъв, по-тежък, малко по-тромов механизъм, за да се стигне до конституционния съд, но това е актуална тема. По абсолютно същия начин е актуална темата и за съдебното жури. Та. Няма как да не адресираме една друга тема, която е един друг проблем в тази връзка, именно правото на сецесия. Нали, правото на сецесия на отделните щати. Едуард Корман има една много интересна статия, която е заглавена We the People. Там доста добре, доста интересен на начин е обяснил цялата ситуация. Отново, фреймерите не искат да дадат на политическа институция права. Това право искат да го дадат на индивида. И това право се нарича правото на революция. Тук имаме различни прочити на историческите събития, от това, което се води Корвин, от това, което се води в тази връзка Хайек, е, че щатските конгреси, отделните щати, представителните колективни представителни институции, те са концентрирани на много голяма власт.
много голяма власт, която не просто се измерима с тази на парламента в Лондон, но на европейския континент и абсолютистките режими, които съществуват по това време. Те се опитват, по един така да го кажа, се опитват да щупат тия местни олигархи. Един път те се борят срещу метрополията и втори път срещу местните олигархи, и чрез федерализирането те се опитват да го разчупят този монопол върху властта, който те са придобили. Белните истории на политическите борби, които съществуват по щата, също са доста интересни, разбира се, различни интерпретации на събитията. Но така или иначе, следващите генерации, след тези на фреймерите, те се провалят в, да я наречем, идеологическата борба и битка, налагат се едни доктрини, които прехвърлят правото на революция в сферата на морала, и то не може да остане празно място. Се възражда старата идея за правото на сецесия, т.е. да се предостави на политическа институция, да се предостави това право. Между другото, правото на революция е едно много интересно, поне от конституционна гледна точка, но е много трудно за предаването на правна техническа форма, да се намери някакъв баланс в Конституцията на Федеративна република Германия, 49-та година. Те имат такава дефиниция, тя също, разбира се, е индивидуална. И ще завърша с една интересна история между Джон Маршал и Томас Джеферсон, те са и такива политически опоненти. Джон Маршал е този, който успява да установи и да аргументира по-скоро, да направи част от конституцията, част от писаната конституция на САЩ, съдебният контрол. Там те, между другото, са двамата са братовчери, което е доста също така интересен факт. Та Джон Маршал, той успява заедно с още една, бизнес партньори, да ги наречем, събират пари, купуват имоти от поданици на английската корона. Успоредно с това, Конгреса на Вирджиния приема закон, с който всички имоти на поданици на английската корона в щата Вирджиния ще бъдат конфискувани. И това постоянно бива използвано като леверидж срещу Джон Маршал, и това е един от неговите лични такива екстра мотивация има да се противопоставя на тази неограничена власт на легислатурите. И ще завърша с един много хубав, много такива хубави популярни думи на доцент Кристиан Таков, който казва, че правото следва да бъде пазено, включително и от законите. Защо? Защото има правни институции, които в момента се намират в някои закони, но това не означава, че законодателят или държавният орган, който ги е правил тези закони, всъщност ги е създавал. Редица правни институти претърпяват на хилядолетна еволюция. И затова правото би следвало да бъде защитавано, включително от законите. Благодаря за вниманието. Благодаря ти, Стефане. Сега чакай само да пусна в чата да гледам дали имаме въпроси. Жоро вече даже ми каза, че има въпроси. Чуваш ли ме, Жорка? Ти дам на тебе първи думата. Да, то аз го пуснах там в Q&A частта, където е, смисъл, не знам, в... Нещо не се вижда при мене. Ами не, точно то е друга секция от това. Има някаква... Защото за първи път задавам въпрос. Да. Както и да е, просто си го задам така. Добре.
Значи това е свързано с това, което говореше за, за върховенство, за закона. Това е много обширна тема. И там ми е интересно да... мисля, че най-очевидният казус, когато говорим за върховенство на закона, е да си зададем следния въпрос. Не е ли в крайна сметка това до голяма степен една метафора, защото, която напълно, буквално никога не може да се прилага. Защото в крайна сметка законите и конституциите си се пишат от хора и трябва и да се прилагат от хора. Конкретно от хора в държавната власт, които в крайна сметка имат монопол над насилието над дадена територия или със сигурност имат най-голям капацитет за насилие в дадена територия. И в този смисъл как можем да подсигурим, че тези хора, т.е. държавата, са точно толкова ограничени от законите и конституциите, колкото и гражданите. И съответно законите и конституциите не са просто някакъв инструмент, който те използват за да налагат или да разширяват своята власт над останалите. Нали, това е фундаменталният въпрос, who watches the watchmen. Ами добре, доста обширна тема е. Със сигурност не адресирах темата, която нали, е абсолютно естествено следва от всичко, което казах, е за суверенитета, кой ще е този, който ще го гарантира това нещо да се случи. Има две големи такива доктрини. Едната е формулирана. Едната е популярната, тази, която е оперативната на всъщност този ред на мисли, в който ти изложи, в който ти изложи питането си. Другата е за... Предполагам си запознат с доктрината и философията на Дейвид Хюм за това, че мнението е това, което ефективно предава легитимност на всяко едно управление. То по-скоро на български трябва да го преведеме убеждението за това, кое е справедливо, кое е правилно. Аз ще ти върна същия въпрос. Не случайно давах примерът с валутния борд. Той е точно такова правило и те се подчиняваха, държавните власти се съобразяваха с тези правила. Продължение на... Тук сме 25 години влезли. Как се реализира това нещо на практика? Гами, да. Да, на практика то е... то до голяма степен е именно това влияние, което го има на публичното мнение и факта, че в крайна сметка валутния борд е резултат именно на един вид на мини революция за времето, защото всичките мащабни протести, които случват тогава, които са пряк резултат от икономическите проблеми, които има България 96-та година и 97-ма, валутния борд е предоставен като решение на тези проблеми и затова нали, неговата чисто такава символична сила за политическата класа все още е много съществена. Иначе, според мен, в дългосрочен план със сигурност може да видим, че да, докато валутния борд държа повече от 20 години, вече почти 25 години, с времето неговото влияние като такъв символ и като ограничител на властта именно в това отношение, по отношение на парична политика и икономическа политика, вече започва да ерозира с времето. То това важи за... И то наистина това, което според мен го държи, е точно което държи властта на такива дали са документи, закони, конституции, е именно публичното мнение, тази доктрина на Хюм, факта, че хората, нали, ако се нарушат тези правила, хората, които помнят защо тези правила ги има, ще възстанат срещу тяхното нарушение. Обаче тук големият проблем е, че пак в крайна сметка опираме до това едни хора да свършат нещо и да ги приложат тези правила и с поколенията тези, значението на тези правила се забравя. И мисля, че това можем да го видим. Да, и то не случайно... Въщите основатели на Съединените американски щати, фреймерите, те много ясно съзнават, че не могат да водят битките на следващите поколения. В смисъл, чисто добавя това, което към това, което ти каза, чисто генерационният елемент на нали, да. Задълните генерации.
И те, между другото, правят доста глупости още при живе, защото съдни, макар да го осъзнават това нещо, правят доста глупости, като се опитват да водят точно тези битки на следващите генерации, но всяка трябва да си носи своето време. И също така има една интересна мисъл, разликата между един път битката е да установиш, свободите, втория път е да ги устояваш, да ги съхраняваш, да ги консервираш. Uh-huh. Нали, сега тук има една тема, какво може да се консервира, нали, в България. Имаме нещо, имаме такива правила, които заслужават консервиране. Валутния борт е един хубав пример, си мисля. И понеже да не използвам, нали, само валутния борт, ще се опитам, ще дам един пример. Закона за собствеността, закона за задълженията и договорите. Дали знаеш кога се приеха тези закони? Кога се приеха? Коя година? Не съм сигурен, не би ли трябвало да са след там с конституцията, но с новата конституция, която се пише. И двата закона само ще направя на уточнение. Единият, очевидно, закон за собствеността регулира правото за собственост, а другото, закон за задълженията и договорите, е наличен от централния закон на облигационното право, т.е. на договорното право и развива и там за деликтите. А те са прети 50 и 51 година. И са също 10. Okay. И те, ако се замислиш, те са видели реконституцията. Да. Естествено, че не са минали без промяна, но също така може да ги отвориш и да видиш колко изменения, те са в самото начало под заглавието, може да ги отвориш и да видиш колко изменения има, колко пъти са ги пипали, или да ги, и да го сравниш, да кажем, с един закон, който е кодекса за социалното осигуряване. Да видиш колко пъти е пипан той. И тук вече, нали, това е също един такъв паралел, може да се направи между първи и втори тип правила. И все пак, отбелязваме, преди 89-та година имаме политически режим, който има едно доста такова специално отношение към правото на собственост и частната собственост. И въпреки всичко не сме намерени достатъчно основание, за да, да ги отменим и да приемем изцяло нови закони. Просто тя на мен е необходимо. Okay. Говорим си за доста по-широки, доста по такива широко скорени и фундаментални права. Какво ги подръщах също така? Добре, благодаря на Жоро. Сега аз не знам дали да се включа в тази тема или да ще задавам другите въпроси, после мога да се върнем, за да не въртиме твърде много на валутия борт, защото ние в момента наблюдаваме как точно се разваля такъв тип правило, нали, как втората поправка в американската конституция, нали, се премахва. Като между другото, втората поправка имаше един интересен такъв момент, който скоро слушах, даже бях пуснал това интервю, че всъщност втората поправка е била, нали, поне в 20 век до коя година? Някъде до 80-те години, ако не ме лъжа, края, била мъртва. Имало е огромно нейно ограничение, нали, така, това е твърдението, нали, и аз имам някакъв такъв спомен, до Хелър, до решението Хелър там. Като преди това е всъщност втората поправка, нали, правото за носене на оръжие, било в много от щатите абсолютно забранено, било е много рестриктивно. Така поне беше твърдението, и всъщност за едни такива няколко големи победи нали, Supreme Court, а после и с победи на местно ниво на различни щати, нали, се е стигнало до момента, в който някакси пак е била върната в употреба втората поправката. Нали, това е много интересно да се изследва как тези правила, за които ти спомена, които са точно, нали, като валутния борт и втората поправка, как... Да, ако ти се замислиш, нали, то това е самата идея на фреймерите, именно защото те не могат да борят битва на следващите генерации, те им дават един инструмент. Което самата конституция. И тук тяхната идея и концепция е, че ако следващите генерации изпуснат топката, това да не означава автоматично точка че за други отбор. Да не автоматично точка за други отбор. Нали? Тоест, цялата конституционна система се опитва да забави този процес, при който събира на едно временно мнозинство. Да. И
то приема нещо, ама да, мнозинството се променя утре, те приемат нещо друго, но това страда стабилността и предвидимостта. Сега проблема е, че други такива структури, като например държавната администрация, също има, има тая функция да, да се възпроизвежда във времето. Нали? Да. Така, че... значи, то, тук е много интересно да видиш каква е чисто теорията за държавата на прогресивистите в края на 19 век. Те, техният болен зов е, а ние искаме тази конституция, ние искаме модерна държава. Да. Ти си мислиш дори какво означава това, значи те имат средновековна или какво? Да. Нали, това е също... Да, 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 това е... Нали, прогресивизъм и нали, модерността, нали, дори в името го има. Добре, давай да задаваме въпросите. Ева Димитрова пита, кажи нещо пикантно директно за Хаев. Ти му знаеш мръсните гащи. Разкажи част от своите фетиши. Тук на... За Хаек, лично за Хаек. Те има много, много забавни. Аз споменах в началото за много забавни истории. Но те не са точно специално за Хаек. Мога да разкажа някои истории. Примерно за Уилям Беверидж. Според нали, там. Чай, за първо ти, според мен, повечето хора не знаят кой е Уилям Беверидж и какво е допадал. Аз силно се съмнявам. Аз давам доста повече кредит на това, кой е, кое е Уилям Беверидж. Аз го споменах в изложението си. Окей, ще го повторя. Лорд да, Беверидж, ти, аз знам, че го, знам, че го споменам, обаче. Еми да, той има един тъп, той е един доста такъв интересен образ. По време на Втората световна война, това е военното правителство и съответно институциите си го подмятат, защото той е доста такъв, никой не го иска, има доста особен характер. Хаек има доста ниско мнение за неговите както професионални, така и лични качества и попада, сега забравя съм в която институция беше това, но тя, която трябва да изработи един доклад, който после става известен като доклада Беверидж. И оттам тръгва нали, модерната welfare states. Бащата на NHS, с него го броят за бащата. Буквално, да. Това е правотенца. С него има доста интересни образи. Той е бил някакъв много голям чехъл. Буквално, да, жена буквално е хвърлила на жестоки скандали, каквото тя е кажала, това се е случвало. Обяснявала, че не е бил никакъв мъж, нали, но публично, затова Хаек си позволява да ги спомене тези неща. Спомнах, може би, готината история за Франкфуртската школа, която е последния начин. Аз бих, ако някой не знае за Беверидж, може си да си да напише, да го сръчне, да си отвори Wikipedia страницата и да му види снимката, която е сложена там. Да си го представя. Че, аз не съм гледал снимката, честно казвам. Да се случва така, че Лайнъл Робинс в кабинета, влиза в кабинета на Беверидж и го гледа, че той седи на бюрото и подписва някакви документи и го пита, окей, what you doing there? Нали? Той вика, и тук сега ще подписвам, вика да дойде Франкфуртската школа тук. И поне по версията на Хаек, той казва, че той не е бил толкова добре запознат с самият Лайнъл Робинс, за какво представляват тази школа и затова го викнали него. И казах Хаек, ще дай да викнаме Хаек, той ще обясни за какво става дума тук. И понеже Хаек е вече доста понасъбрал и на Лондонското училище и Беверидж, ви каза, аз за миг се изкуши да му кажа, давай, подписвай. Защото имали много хубава библиотека, много голям архив. Ама си казал, окей, не мога да го позволя това нещо да се случи, но поне на мен лично ми е много забавно да си ги представям как Лайнъл Робинс и Хаек са надвесили над Беверидж. Му казват, не го прави това нещо, стане голяма баля тук. Нали, също така той бе, че бил доста известен с това, че е бил много добър комуникатор, а може да измъкне пари. Да измъкне пари от всяки фондации. Обаче ги харчил за всяки глупости. Успял да измъкне пари от Рокфелер. От фондацията на Рокфелер, като обещал, че построи библиотека. Но той решава, аз мене си мнението и решава, че ще построи едни клетки с маймуни. Как се, нали, да се изследва как пестичи в този път. Yeah.
Хареса ми как обърна въпроса от мръсите гащи на Хайк, на мръсите гащи на социалист. Ами не е в интерес, не стана, аз не мога да за някакви, кой знае какви мръсни гащи на Хайк. Може да се сещаме една единствена история, той има един развод. Той има един развод, който той не успява да се ожени за голямата си любов. О, да, да, аз това го знам. Да, той не успява да се ожени за голямата си любов, но не е съпруг умира. И Хайк вече има семейство, поел отговорности пред съпругата си. И тук вече той е пред една сериозна дилема. Тия отговорности, които е поел, или неговото лично щастие. И той доста така дълго време е разсъждавал тези въпроси. Това е свързано и с неговите изследвания на Джон Стюарт Мил и неговото творчество. Той, нали, също има една такава любовна драма. И разсъждава доста, и това е продукт, в смисъл, това той после го използва за основа и да напише доста от идеите си по темата и ролята на морала в обществото. Но да, той в крайна сметка решава да се разведе, да се ожени за голямата си любов и факт, да, той е щастлив до края на живота си, но от това страдат всички негови отношенията с неговото собствено семейство, които едва ли не се отръща, да не иска да комуникира, защото той е предал доверието на първата си съпруга и отговорностите, които е по... Може би това е единствената история, която се среща. Добре. Подходящо е. Така, Тео Каракорев ще питам. Спомена за теория на Хайек за икономистите, които влизат в политиката. В какво се състои тя? Да, спомена го във връзка с точно Лайнел Робинс, който си има и този приличен австрийски уклон. Той още през 30-те години участва в една комисия, в която и Кейнс, там предполагам, Стоян, не знаеш за този дебат, който съществува между Лондонското училище по икономика и Кеймбридж, но той, нали, през 30-те години си поддържа този австрийски уклон. Между другото, той пише тази книга, една цяла книга за федерализма, която Хайек обича да цитира, точно през 30-те години. Но по време на Втората световна война, тъй почти всички комунисти започват да работят за военното правителство. И те се по-кейнсианчват. И Хайек казва, че те престават да бъдат комунисти и стават държавници. И са готови наистина, да не казвам, да плюят на своите убеждения и принципи, но са готови да се отрекат от доста позиции, които те са заемали в академията. Чисто в своето творчество. Самият Хайек коментира също, нали, а може би и някаква форма на кирливи рези на Хайек, който коментира, нали, неговото отношение с държавата, когато са го канали да работи по различни проекти в различни институции. Той казва, че го е използвал това, за да се урежда с почивки и ваканции. В смисъл, пръщат го някъде и той това го използва за... свършва си работата набързо и го ползва за ваканция, както имаме историята му в Гибралтар, когато той трябва да се стави там един индекс. Един индекс за жизнен стандарт и така нататък и 6 седмици. Си правя на хубава ваканция. Той казва, че също така е по стечение на обстоятелствата. Той напуска съответната държава, както е докато в щатите, поканят в Вашингтон, но той си тръгва към Германия, към Фрайбург. И така нататък. Също Калдор, който между другото Калдор, този икономист, той първоначално е, това да го наречем, че австриец, не толкова австриец, хайкерец, нали толкова, но си е бил доста близък до Хайек, но той също се по-кейнсианчва. Сериозно. А когато започва да работи за държавата и се превръща в държавник. Да. Добре, следващ въпрос от Тео, много по-дълъг. Да кажа дали знае нещо за отношенията му на Хайек, лични и професионални, в философско отношение с Карл Попър. Доколкото знам, са били близки с него и с един историк на изкуството Ернст Гомбрих. За Гомбрих няма да питам, че сигурно е твърде нишово, но за мен и дебати с Попър, те са били в LSE с Попър, най-вероятно.
Да, той по-първо мисля към Австралия. Ако многите забягват към Англия по време на 30-те години, той забягва към Австралия и в крайна сметка аз съм позабравил историята каква беше, беше някаква много странна, как Хайк успява да го намери и да го докара в, и да го докара в Англия. Всички знаме за много голямото его на много голямото его на Карл Попър. И между другото има една такава доста интересна теза, а именно, че ако не нещо друго, можем да му признаваме на Хайек, че имал стил в взаимоотношенията си с хората, с маниерите му, класата му, защото знаме кои са двете най-големи егота, които излизат от Виена. Мизес и Попър. И макар, че Хайек си позволява да бъде критичен към някакви техни концепции, той запазва наистина много добро взаимоотношение през целия живот с тях. И в тази връзка има какво се научи от Хайки в това отношение за Ернст Гомбрих. Да, нищо. Сега се опитах да намерим един много хубав цитат точно за това, което ти споменаваш за маниерите на Хайек. Имаше един много хубав цитат, нещо го питат. Мнението на Мизес различно от твоето. И то нещо обяснява и казва and yet again, нали, the master is нали, correct или нещо такова. Беше казано по толкова начин. И то се вижда каква класа е. Нали. Аз бях много впечатлен от това нещо. Това е пълно с такива... Ма не мога да намеря толкова лесно то цитат от късния му живот, нали, очевидно. И нарича, нали, Мизес мастър, нали, а не е в смисъл, нали, господар като роб, нали, но на майстора, той е който всъщност разбира по-добре и нали, той до края на живота си, след Нобеловите награди всичко продължава да смята, че това е човек, към който, нали, винаги е по-правилно да се реферира към него в някакъв смисъл, отколкото... Това има също така, ще питам тебе, нали всички знаем, че Хайек е студент на Мизес. Да. Но знаем и популярната фраза, когато Хайек отива при Мизес да работи в там съответната институция, беше по търговията, някаква агенция. Търговската камера. Търговската камера, точно така. Отива в джоба си с едно препоръчително писмо от Визе и първата реакция на Мизес е, що никога не съм те виждал на моите лекции. Да, това също го чува, да. Тук е защото най-обикновено се подчертава от тази линия, която е Лас Вегас, Алабама, нали, че Хайек е студент на Мизес и тук лъвщо, нали, е добре, защо па тогава Мизес му казва, защо па никога съм те виждал на моите лекции. И тук, нали, разбира се, става дума за това, че влиянието, което Мизес оказва върху Хайек вече след като излиза от университета през 20-те години. Добре, следващ въпрос. Правилата едновременно генерират власт, докато я ограничават. Въпросът е къде е балансът, който е удобен за всички? Какво казва Хайек по въпроса? Може да генерират власт, защото някой, нали, налага тези правила, да кажем. Нали, водния борт овластява в някакъв смисъл БНБ. Защото всъщност, между другото, трактовката е, нали, повечето хора смятат, че БНБ отслабва заради валутния борт, защото не може да прави дискреционна политика, да. Но всъщност по-скоро това не е вярно. Защо не е вярно и ще кажеш защо не е вярно? Защото когато някой каже, че отслабва БНБ, нали, там има там обяснение, а ние по този начин се ограничаваме, ние си бързваме. Да, няма на практика, няма дискреционна. Да, моят въпрос е кои сме тия ние, защото аз знам, че няма никой влияние върху дискреционната политика на БНБ и не познавам никой, който има влияние върху дискреционната политика на БНБ. Ага. Нали? Но аз знам със сигурност, че това ще ограничи моята индивидуална свобода да планирам собствения си живот. Нали, и затова, нали, това тук има... Аз мога да го кажа и съвсем, мога да го кажа по друг начин. Това засилва властта на БНБ спрямо политиците. В смисъл, нали, много по-трудно е на политик да повлияе на БНБ, като БНБ няма дискреционна политика.
Нали, тя има нали, приема много повече неща, които прави от хората. Може да кажем, че притежава някакъв вето потенциал. Да, мисля, БНБ е защитена заради валутния борд, БНБ е защитена от това, нали, не е напълно, не е достатъчно, защото в крайна сметка очевидно е пропита достатъчно, за да вървим към еврозоната. Всъщност валутния борд ти дава една независимост, която дори в момента, когато е пробита, тя е значително по-независима от ЕЦБ, примерно, или от Федералния резерв. Те вече дори в контекста на фиатни централни банки са абсолютно зависими организации. Те са приключили като за цялата дискреция, която уж имат, всъщност нямат дискреция. Дори. Не, аз също така вече наблюдавам и този пример. Ти го знаеш много добре. Това за последните 10 години, може би не 10 години, но знаеш коя е единствената държава, която гласува против всякакви решения на Европейска централна банка. Знаеш коя? Германия. И тя... Имаш преди гласува против всякакви решения. Имаш там, на заедата на Каунсива ли? Да. И тя си гласува, нали, против. И че това една Германия дори не може да окаже влияние. Да. Това е, е трагедията на Йенс Вайман ли? Видман ли? Не мога да спрека. Вайдман. Не знам, не мога да разбера какво спрека с името. С моя такъв команьонски немски, но той е много трагичен образ. Той човек е обучаван в старата немска централно-банкерска школа, а в същото време нищо не може да направи. Не може да направи нищо за whatever it takes. Той е, той е... А не, слушай, в интерес на истината, не знам ли си му ги чел тия... Не, той ги води, в смисъл, той ги води пред немския конституционен съд. Ако си чел там изложенията, които прави... Документацията си е много солидна, нали? Влияваме върху мнението. Добре, за немски конституционен съд очевидно влияе, но очевидно немски конституционен съд за сега поне, нали, е очевидно по-слаб в въздействието си. Той немски конституционен съд, между другото, си води този си начало и те си водят противопоставянето на тази централизация на Европейския съюз. Нали, те са изобретили този термин на пазителка на държавите членки, са пазителки на договорите. Нали, там също имат една противоречива съдебна практика, нали, какво означава, какво е конституционна идентичност и така нататък. Но те са точно, нали, този съд, който в този дебат на съдебно ниво, на национално ниво, се противопоставя. И между другото, последните, не знам, не го следя чак толкова близо този дебат, но поне 5 до 10 години се обърна малко този процес, поне като съдебна практика, като по-точния предвид. Нали? В първичното право са установени едни принципи. Съда на Европейския съюз има едни такива прецеденти, с които утвърждава универсалността и върховенството на правото на Европейския съюз. Но успоредно с това имаме и насрещния процес, който бива воден от точно германския конституционен съд. Да. Ете, май и този полския също там имаш полския, някакъв. Виж, те са, има няколко, които са особено такива активистки, полския, чешкия, италианския, френския, там консидерата и кой беше още. Те са си такива доста активни. По отношение на нашите са надупили от ден едно. Няма какво си говорим. Нашите са надупили от ден едно. Ние сме най-послушната колония тук. Но в крайна сметка отговорихме на Ева. Къде е баланса? Ами аз не съм много сигурен, че го разбирам точно този въпрос. Ами може би имам предвид, че тези правила... Мисля, какво по-шо значи, че генерират власт? Ами ето, генерират власт за, примерно, за БНБ. Или генерират власт за... Не, не знам. Мисля, за втората поправка не виждам за кого генерират власт, освен за хората, които притежават оръжие. Нали? Това е между другото, е пряко свързаното. Защото се пресетих с правото на революция. Нали? Мисля, това е основният аргумент да се притежава. Да, този е казано, нали? Това, честно казвам, не мога да кажа някакви неща, ама не ми се рамфа и да се опитвам да гадая, смисъл. Добре, окей. Съм съвсем сигур. Добре, тя, ако искаш си
Така ще си го дообясни. Значи хората са малко недоволни, защото си ги оставил на сухо. Казал си за ББД, пуснал си мухата, но в крайна сметка нищо не сме чули защо не трябва да мразим Хаек по въпроса за ББД. Окей, ще порънтвам тогава. Това ли е темата? Добре. Не, в смисъл, аз си го бях подготвил да част в изложението, но нали, си бяхме говорили да не... Добре, айде, кажи накратко. Кажи накратко, че имаме още малко време. Добре, то накратко ще бъде сложничко да ти кажа. Защото Хаек, аз поне първият път, когато чух, че той защитава от тази позиция, и бях малко изненадан, бях позапознат с творчеството на Хаек и бях поизненадан, че защитава тази позиция. В интерес на истината, той я адресира доста последователно в продължение от 30 плюс години в неговото творчество, но никога не отделя някакво специално място в неговите книги. Никога не отделя подобно място. Това се е разхвърлено. И е изключително разхвърлено, но е последователен факт. И ако човек потърси статии онлайн по тази тема, ще види, че там е еди коя си книга, еди коя си страница, има едно изречение, което е казано, еди хубаво да има на тази страница, предполагам, че има и други неща казани. Да. Това е което. Окей, аз опитам, нали, смисъл, опитах се да събера всички аргументи. Ще кажа само някои от основните аргументи, които и разсъждения, които Хаек използва по тази тема. Той казва, че не е в никакъв случай не е безусловен. Той вики има някакво условие. Първото условие е, знаем, че свободната пазарна икономика дава много добри резултати, но не сме и дали пълен шанс. Моето първо условие е да дадем пълен шанс на свободната пазарна икономика. Второто негово условие, вика, не сме дали шанс и нали, просто на филантропията и благотворителността на независимия сектор. Независимия сектор, това е един термин, който го изработва Ричард Корнуел, който смята, че този независим сектор, независим от държавния и от частния, може да адресира много голяма обем проблеми, социални, на здравеопазването, на науката, изкуството, екологията и така нататък. И той не е толкова писател, Ричард Корнуел, той е дец, той създава такива организации, има няколко изключително успешни, има ни три книжки, много четивни, малки, които той пише. А по тази тема той, Ричард Корнуел, е студент на Мизес в Нью-Йоркския университет, но силно повлиян от Хаек, от Низбет и Алекси Дю Токвил. Второто условие е да дадем шанс на този независим сектор. Третото условие на Хаек е това, което той казва, е, че човек трябва да работи. Ти като получаваш такъв доход, трябва да работиш. И да не можеш да си докараш някакъв наистина критичен жизнен стандарт. Това е третото негово условие. Нали? Хора, които не могат да работят, които имат такава злощастна съдба, ако едно общество е достигнало ниво на материално благоденствие, няма основание да не се погрежи за тях, разбира се. Тук следват едни три големи, наистина големи теми, те не са точно условия. Той, ако обича, като спомене за жизнен стандарт или за базов доход, да си подложи за тези големи теми. Едната тема е, той казва, ние не трябва при никакви обстоятелства да даваме монопол на държавата да осъществява дадени услуги. И дори да отдаваме абсолютно всеки монопол, ако оставим само монопола върху парите, върху паричното предлагане, все едно не сме свършили нещо. Трябва да го отнемем и монопола върху парите. И последното, което е може би една от най-централните теми в творчеството на Хаек е, че не трябва да се дава възможност това да бъде използвано за създаване на привилегии и привилегировани групи. И точно тук той започва да коментира синдикатите, че те възникват с една такава благородна мисия да се противопоставят на привилегиите в обществото, но много просто се превръщат в инструмент и се поставят за цел да създават такива привилегии, като по този начин ощетяват другите работници, които не са част от техните организации, ощетяват потребителите с от към цена и качество и също така и други работодатели, които искат да влезат в даден сектор, искат да установят някакъв бизнес. Разбира се, тези работодатели не го постигат това самостоятелно. Един от другия заговорник е бизнеса. И точно тук се личи наследството, от което Хаек се ползва и доразвива. Той казва, че
един път бизнеса достигнал едно благоприятно положение на пазара. Аз ще те готов да направи абсолютно всичко, за да попречи на конкуренцията. И за това, както и Лорд Актън, Адам Смит споменават, наивно да се смята, че радетелите за свободата имат естествени съюзници. И има един много хубав цитат също така на Бенджамин Констант в тази връзка, че не може да има изненада, че бизнесът, който по занаят се занимава с спекула, иска да спекулира за законите. И като казвам законите, споменаваме третият голям заговорник, който е държавата, която налага регулации, която нали, изкривява, позволява това да се случи. Като и втори път, нейната функция е с нейните социални програми да белаут на цялата система, т.е. тези, които са ощетените, работниците, потребителите, бизнесът, на който не е позволен да се развие, трябва да бъде спасен чрез тази социална държава. И, това е моят прочит на ситуацията, нали, са защо Хайек не го е събрал това всичко на едно място, очевидно има мнение, защо не го е събрал на едно място. И според мен отговорът се крие в неговото популярно есе интелектуалците и социализма, където той споменава, че интелектуалците те обичат да съдят за подадени проблеми или идеи, не по техническите характеристики, а по това колко лесно те пасват на техния светоглед. И ако те бъдат арогантно отблъснати, ще кажем, окей, те не са специалисти по дадена тема, и понеже са мнозинство, те се консолидират. Консолидирайки се по този начин, те създават един определен климат, интелектуален климат, за който климат дадени идеи са по-благоприятни, за други не са изобщо благоприятни. И те играят ролята на филтър за идеи по този начин. Да, аз го отдавам това за, нали, пак говорихме си за стилът на Мангриерите на Хайек. Това е определен подход, който той използва и може да сравниме. Между другото, Уилям Беверидж също има мнение по темата за един подобен базов доход. Той казва, аз съм за, аз имам условия, моите условия са, всеки може да получава такъв доход, но биват отнемани политическите, гражданските права и също така му се отнема правото да бъде родител. Да се възпроизвежда. Беверидж не е измислил нещо лошо, това. Мислиш ли? Е, особено за политическите. Аз сигурно съм за отнемането на политическите права. Да, но замисли се нещо друго. Тоест, нали, тук що казах за това, че социалната държава всъщност, то тя се създава за да белаутва системата на определени изкривявания, които вече са причинени. Тоест, знаеш ли зависимостта, която съществува. Веднъж влезеш ли в този механизъм. Той излиза ли там, имаме хубави книги на Томас Сайло, който го описва много хубаво това, по-специално в щатите и така нататък. Да, така е. Съгласен съм с това нещо. Съгласен съм. То в крайна сметка, нали, ти го каза, нали, връзката между държавния монопол върху парите и welfare state не е... Доста е директна, така да се каже. Да. И в този смисъл, нали, можем тук за края, защото вече стана 9 часа, да споменем, аз ми че си го казах и миналия път, това видеоинтервю, което сега не мога да го намеря в YouTube, за да го пусна тук на един линк. В Twitter го има навсякъде, където питат Хайек на едно интервю, абе добре, как ще се оправим с федералния резерв или с централните банки. Той казва, няма политически път за справяне с тях. Нещо, което... Нали, в някаква степен, нали, ние тук не можем да защитим борда, който вече е там, бати. Нали, той казва, единствения начин е по някакъв начин, нали, да се заобиколи това нещо. Сега, че даже не спомням точните му думи. Но въобще ни дава някаква съвсем обща дефиниция на това, което е биткоин. И всъщност, нали, някои хора казват, Хайек, нали, предвижда биткоин. Но ако ще кажи какво ти е мнението за това, аз го намирам за изключително интересно. Но... Аз тук бих вметнал, че по принцип, ако ви е интересно за историята на корените на биткоин, на криптовалута в принцип, движението, от което произлиза, така нареченото движение на Cyberpunks,
което през 90-те се заражда, но има корени още през 70-те и 80-те. Те, много от тях са били големи почитатели на Хайек и са, знаем for a fact, че много от тях са чели страшно много Хайек и са били големи почитатели на неговите идеи. Така че хората, които са направили биткоин със сигурност конкретно от Хайек, мога да кажа със сигурност, че са били вдъхновени. Чай, че аз го намерих линка, па сега не мога да го пратя. Защо го пращам само на Дичо? Той е малко стар. Да, мога да го пратя само на Дичо. Не, мога да го пратя на всеки... Имаме някакъв проблем с Сиското и хората не успяват да чатят публикли, само правят ли могат да ми пращат. Да, да, ето, ами прати, ако искаш, снимай, ако искаш публично. Да, сега ще го реша. Защото да, намери го този линк, то не че много трябва да хайк биткоин и ще го намерите. Нали? Но, така или иначе, много любопитна тема, наистина. Между другото, може да обсъждаме в петък, така че, Стефане, ти си подготви неща и за петък, за разговор, който ще водим. Аз знам, че ти си голям почитател на професор Неновски. Така че нали, очаквам много интересни неща да му кажеш и да го питаш. Аз със сигурност имам някакви въпроси, да. Да, да, то това е, най- това е най- най-важното. Благодаря ти за днешната презентация. Утре продължаваме вече с споменатия професор. В петък е този така панел, разговор, който ще проведеме, малко по-неформален. И... Искаш нещо да кажеш или така ми се струва? Ами не, благодаря за вниманието и за отделеното време. Както благодаря на тебе, на Дичо, на Българското либертарианско общество, че го организирах събитие. Ти за това, който иска да помогне на тази кауза, да стане член на Българско либертарианско общество, нашата сплотена общност, която пропагандира, изследва, коментира тези идеи. Може да станете също така и Патреон дарители на екип. Ако искате да четете още есета от Стефан. Стефан има някакво публикувани неща в екип. Може да ги видите, ако днес ви е предизвикал интерес. Така че това е другия начин, по който може да спомогнете тази дейност. Сега преди малко видях, че има едно меме, където сме сложили как рева. Искам от КАС да ми издадат книгата. Нали, от Конрад Аден Аушвиц да ми издадат книгата. В крайна случай може да станете член на ВМРО. Да, това е тъжната съдба на някои хора, но така или иначе. Благодаря на всички. Радвам, че се включихте. Утре ви очакваме за презентацията на професор Неновски. По същото време, трети ден от дните на Австрийската школа. И съвсем доскоро. Благодаря ви. Чао, лека. Спокойна вечер от мен.